скал, буклуци, разрушени огради, наводнени къщи и липса на пътна настилка. Така изглежда квартал Раковица в Берковица след наводнението от проливния дъжд и придошлата река Раковска. Вчера кметът обяви частично бедствено положение за града, на места водата достигала около метър. Качиме се на една стълба с дядото и викаме за помощ, помощ, да ни спасат. Те до тук водата. На тарасата седиме, вътре седиме, кръвно съм дигнал. Нямам лекарства, нямам нищо. Всичко се намокри. Всичко се намокри, ни дрехи, ни сестра ми е донела сутринта дрехи. Подобни наводнения стават всяка година, споделят хората, а обезщетения за пострадалите им домове дори не очакват. До сега 4 години по 2 хладилника изфъргат хладилниците, пералата, една стотинка не дава. Ама вече до душа ми е дошъл. От тая вода, от тая река. След като бъдат огледани нанесените щети, предстои и дезинфекция в квартала. С пораженията в Берковица се запозна на място и заместник министърът на вътрешните работи. Това, че бързо е отпушена тапата, която предизвика този мост зад Гървани, е довело до това, че предпазило голяма част от къщите, които са били в заливната зона. Социалният министър увери, че всеки пострадал ще получи подкрепа от Агенцията за социално подпомагане, като от 1 юни влизат в сила нови правила за еднократна помощ при възникнали инциденти. Която доскоро беше позната като 375 лева, в момента нейният размер е повишен значително и той е до 1512 лева. След оценка на щетите, общината ще кандидатства с проекти пред Междуведомствената комисия.